малко внимание, шефа пристига. Моля, направете място, отдръпнете се настрани. Шефа е тук. Направете път на шефа и учете се от шефа. Как се прави бачки, кеш, автомат. Шефа е тарикат. Шефа много бачка, жените нощем ги мачка. Той е шефа, прави си кефа, работи денонощно и пребира им бюджета. Шефе, покажи им, че си цар. На щатите в Европа ти си господар. Била ти е бате всякаква